как да си направите най-вкусните канелени руца. Започваме с активирането на маята в топло мляко и захар. Оставяме за 15 минутки и слагаме 100 грама кисело мляко, след което прибавяме и 2 яйца и масло, което да е разтопено, но не напълно. Хубаво разбъркваме с миксера, след което започваме да прибавяме малко по малко от брашното, докато се получи една гъста смес. И задължително бъркаме с дървена лъжица. След като вече се е сгъстило, почваме с ръцете да месим. Трябва да се получи едно меко и еластично тесто. След което оставяме за 1 час да втаса и през това време започваме да правим плънката. Нужно ни е омекнало брашно, кафява захар и канела. И хубаво разбъркваме. След като е минал 1 час, тестото трябва да е станало тройно. Взимаме една точилка и започваме да точим. Забравих да ви кажа, първоначално сложих и ваниля в тестото, за да стане по-ароматно, и вече тестото ни е готово. Започваме да слагаме плънката и малко по малко навиваме. Това за мен беше най-трудната част. Изберете си подходящ съд, за да може да прецените как да отрежете самите канелени руца. Аз ви препоръчвам да ги режете с конец, както аз ви показвам, защото иначе се сплескват. Оставяме ги да втасат още 40-45 минутки и ги слагаме в фурната. За глазурата ще ни е нужно разтопено масло, крема сирене, пудра захар и ваниля. Печем канелените руца за 25 минутки на 180 градуса. И бам! Това е най-лесната и вкусна рецепта за канелени руца, така че ако пробвате, ми напишете дали ви е харесало. За първи път ги правя и съм много доволна от резултата. Супер сочни и вкусни. За още такива рецепти ме последвайте.